Бейкрафти, добре дошли в оцеляването ми. Самотното оцеляване 2. Както знаете, в предния епизод копахме в мина. Но за съжаление, исках да изляза в мината, за да измятна ресурсите. И умрях. Тази причина. Като се изкопах нагоре, един гравел падна и ме уби. Чупя, той сякаш направо изкрая. И мислих, след като толкова материали загубихме и само умирам и нищо не мога да се запазим, мисля да направим самотно оцеляване сезон 2. И имаме село, супер. Имаме село, Значи малко поразгледах, имаше нов апдейт на Майнкрафт. Имам добра и лоша новина. Добрата новина е, че могат да се бият вече уидари, в който този втори сезон ще опитам да направя. А пък лошата новина е, че не мога да гледам вертикал силените. Или пък не мога да бият дракона. Но в 16 едно от двете трябва да стане. Има необичайно странна пирамида. Майнкрафт имаше Iron Mage, Iron Bat с един Iron Pickaxe. Сега, за съжаление, сега няма да оберем пирамидата. Този епизод може да стане. Мислям малко по един дървета. И сега хубавата новина е, че няма да се правим с същите тейлъм. Ще има манджа от гъби, ще има канал като лабиринт. Правилно като лабиринт, значи. Вижте какво е удобно. Дърветата са до селото. Сега, значи, ми трябва само един пикак и един торч, за да отида с пирамидата и да обера. Ако има диамантици направо, ще е много яко. Опа. Много бавно се чупят, ама трябват ми дърво, защото знаете предното ми оцеляване. Какво стана? Не. Не. Сетих се нещо друго. Сега гледайте какво яко на спална, къде яко. Там пустиня, там, къде скачаме пустиня. Преди е такова поле, там е савана, тук е пирамида. Направо, ако имаше и джунгла, ще да е яко. Сега да си изберем къщите. Сега ще ги огледаме. Значи тази е яка къщичка, ама не, много така. Значи ако има къща с букшелфове, ще ноя букшелфове, ние че не мога да казвам. Е тази голяма, да, тази много горе. Е тази тук живея. Само ще разкарам тези купави неща, не купави неща. Сложа в един чист. Така, вече става много бързо ден, чакай зрители, и ще трябва да посетим малко тук.
Отдавна не съм снимал клип. Почти от седмица, ама качих няколко клипа. Вчера качих един клип 2. Така че вече съм снимал. Малко бъгва, ама нищо в приложението. Така всичко правим. Не всичко правим. Не. Малко ще трябва да ги изхъпим. Не имаме крафтинг. Добре, значи искам да ви кажа този чест. Слагаме тези буклуци. Малко лагна на тия версии честа, много лагва и не го харесвам този чест. Чакай, помислих, че хляба ми взе. Какви сте ви хляба да взимате? Значи искам да се направя инструментите. Така, инструмент. Може малко да лагвам те от приложението. Не! Рип! Motherfucker! Пак ли почнахме? И то как може първата вечер да има мобове? Как ти е? Тъп, шибан, What? Как гръмна? И сега не мога да се отида до къщата, те ли? Много лагва! Значи... грозен скелет. Ще види, той ще му мина сега от друга. Отила ще му мина. Как? What? Тук не е хубаво да се живей! Тук не е хубаво изобщо да се живей! Тук ще имам скелет! Вече не знам, драги сестри, какво да правим. С този нагъл... и зомби ли? И паяк ли дойде, бе? Наглеци? Значи много лагва, като бия. И затова не мога да го убия, и съм с ръка хем. Крипъра ми гръмна къща, трябва да се намиря много къща. Няма да ги къщи. От тук ли дойде, бе? Край вече, бе! Писна ми! Много знаят, а? Съжалявам, драги зрители, може нищо да не виждате. Ама, не писна от тези опнати скелети. Как може... Сега ти да ни падне нищо, че... Чакайте да го направим някак си. Чакайте. Да го направим някак си, да мога да виждам светлината. Така че много грозно стана и непрактично. Аз имах предвид. Ето така, бе. И после той го обираме и айде готово. И той го махаме да иде светлина, а сега ще падна долу. Така да идва светлина, да разберем какво става вече ден, драги зрители. Така, сега малко да почакаме. Остава тук, бе. Къде?
Защо го направих на хард изобщо? Защо не става ден? Много е трудно. И да купаме са. Сякаш нямам бобове вече. Къде тук ще отворя? Ще отидем да пръснем канчето на този скелет вече. Ще трябва да пробваме. Опа, дървото го минахме. Няма много да ми помогне, като ми лагва. Ма трябва да пълна. Поне един път, два пъти да го ударя. Ще трябва да е на малко вече. Мисля, че трябва да е на малко. Или поне да се е разкарал, да мога да се запушат. Ето тук, да, разкарал се къде го, само трябва малко да излезе от... да има прехвърляне. Толкова да се събера работите, мога вече да... Вижте! Не съм се загубил работите, но трябва да запушим това и вече то се от дома. Чакайте само едно зомби да не дойде да разби вратата, че смиреп. Много време става вечер и това е малко лошо. Къде да видим какво трябва да направим. Така, поне имаме книги. Ако намерим диаманти и обсидиан в пирамидата, може да се направим инчантинг. Но най-добре е да се направим Diamond Pickaxe. Най-лесно. Аз знам и по един друг начин да взимаш обсидиан. Майче вече става такова светло, така че аз не се взех прави, че къде е. Може на място на тях. Казах ли ви? Казах ли ви, драги зрители? Казах ли ви? Значи... къде го? И вече са превърнали малко селяни в зомби си. Този зомби селянин ми блъскаше вратата. Ало, и пак я блъска! Абе, гаднян! Чакай да отворя, да го отрепим, да го отрепя. Абе, къде ми бягаш, бе? На, затворих я. Пак ли се връщаш? Ха-ха! Умря пред портата ми. Така. Рип. Къде умря? Долу е паднало, бе. Сега мисля да отидем да видим какво има в тази пирамида. Ако виждам... Така ще копам, за да виждам, но мисля, че няма да виждам, драги зрители. Не знам дали вие ще виждате, ще можете да виждате. Но аз не знам дали ще виждам. Ако не така го правя, за да може да се изкача, да виждам поне как се изкача. Не, няма да мога да виждам. Значи, ще отида да се направя, да отида за малко камък. Ще направя хем стълби да не умра. Какво ще умира? Мога да скоча, ама ще ми трябва. Така малко камък ми трябва за
Искам да направя един малко торчове. Малко от църквата ще вземем. Ама нищо. Какво да се прави? Така, 8-8. После ще може да купаем в някоя мината на Ирем. Ето гора там влиша. What? Видите ли? Има балончета. Което е нищо ново. Право... То с Майнкрафт накрая ще има нищо кръгло. Като някакъв готвач поричата спичка. За шапка. Много бързо. Отиваме да грабнем съкровището. Ето пак болничета, нищо бъгва. Нищо. То пак ще ме прицака усещам. Мислех, че има скелет, затова се обърнах. Няколко пъти затова се обърнах. О! Готово? Ако е финич. Мислех нещо яко за меча. Молята, тук. Молята. Исках диаманти. Ама не е даймонд броня закон. Той ще е добре. О, братко, пак ли е? И такива. Аз ще напълня инвентара вече. Само кокъл, не знам защо даже ги опирам. Няма нищо интересно. Взехме почти всичко и нямаше нищо интересно. Значи, един съвет от мен. Като слизате в... кажете го в такова... пирамида, вземете си един торч. Ще свърши много работа. Ако сте гледали оцеляване с Миро, аз намерих пак пирамида. Ама рипнах, защото не си взимах торч, не се образих. Че ще е светло, ама не беше светло сега. Значи още какво ли имаше. Даймът на кон. Сърно имаш. О, дами и господа, ето, както и в едно друго мое оцеляване, макар че вече не снимам на него, ето, аз събих срещу зомби с каменен меч, мисля, че с голдбро. Сега се бия с такава... Как се казваше? Такава броня от кожа, забрех името, от кожа, с дървен меч, срещу дървен меч. Сега ще отида да се бия с него. Да остай, милите селяни на мира. Къде оти този? Но бърз, изчезна, да ви обяснявам. Драги зрители, много... И чувам нещо странно. Чувам го. Няма го. Странна работа е. Къде ли ще е?
Трябваше да го почна да го бия. Пусти. Да няма тук една дупка, бе. Тук да не е било. Не. Тук много дупки има, бе. Се правят тия селяни. Хем го чувам, хем не го виждам. Добре, дай че да търсим... къде го е? Почваме. Бой. Едно в едно. Ляхо! Тръгнах да правя ляхо и нищо не става. Аларма за вещи пъти и засиляне. Така. Мисля този клип да бъде малко по-дълъг. Защото малко да повече да се развием. Ела тук. Аляхо! Като видят, мога да видя церките, мога да ги трепя. Сега малко храна да си оберем, но искам на храна. Тук пак картофи. Тук пак картофи. Аре, няма нещо по-хубаво от картофи. И много умни селяни, бе, да не са го направят и с редстоун на кафетите и бутона и може да го направят и той е таман. Тай сега ще оберем всички ферми и карай. Ще обера картофи, мартофи и ще ги изготвим. Тук няма готово жито, бе. Bon съм ядохте. Това ги пека. Сега търсим овце за легло. Вече убихме една, остават още две. Нямате си на представа колко съм гладен. Тия картофи да бяха помогнали в реалния живот. Ама не. Не помагат. Значи, моите планове се провалиха. Така, драги зрители, сега мисля да паднем в някоя мина. Тук бях една мина, да съберем малко кобалстон. Ето, имаме малко торчове. Хем камък събирам, хем кобал. Кол. Ще ми трябва доста.
сезон. Айде. Айде, дойде вечерта! Аляхо! Сега ако ми скочи един скелет... О, то нея! Драги зрители, от нея специалните зомбита. Сега няма го бия, ще го... Още едно! Тук само приклиниш ли, знаеш, скрипър! Не мога да бягам, аляхо! Добре, точно зад пирамидата. Сега ще се върнем веднага да ни стане нещо с нещата ни. Аляхо! Аре, по-бързо тичай, момче! Тичай! Значи... Винаги така ставаш. Що не мога да справя? Винаги така става. Забрал съм малко да играя. Да. Но хъски зомби ли? Какво бяха тия? Да, 3! Драги зрители, трябва да вбием. Значи... Да. Ти са тия зомби, дупки и зомбита. Трябва да ги убием и трите. Съжалявам, но ако искам да затворя този сезон, ще пробвам да затворя мутния специалните скелети и зомбита. Ето ги, дед ги, трепя си го пред мене. Така трябва да внимаваме, защото някои от нещата ни са паднали навсякъде са. Така нещо бъгна. Не знам какво бъгна. И Майнкрафт не изкара. Добре, сега се връщаме, драги зрители. Сега ако някой ме убил, нали, какво ще стане? Драги зрители, вижте какво гадно нещо е Майнкрафт. Виждате ли? Значи, ако ви лагне, ако ви се е случило, дайте палец нагоре. И това беше всичко.